стремеж, емоция, стил. Най-после свобода. Забравете за досадния кабел с първата мощна безкабелна ютия на Tefal. Освен свободата на движение, Tefal Free Move ви гарантира безупречно гладене с мощност 2400 Вт, ударна пара и неусетно бързо презареждане. За ваше удобство Free Move настройва автоматично температурата и парата спрямо избраната от вас тъкан. Сега в Техномаркет само за 179 лева. Техномаркет.